Здравейте, днес ще ви покажем 3 useful неща, които можете да използвате в CSGO. Да започваме. Първото нещо е на Cobblestone и то е, че всъщност тези кинефи могат да се отварят с копчето E. Предполагаме, че много от вас го знаят, но тези, които не го знаят, само внимавайте, защото така ви се вижда ръката, както на него. Ако сте близко... Затова можете да стъпите просто на туалетната. Ако сте далеч, не се виждате, освен ако не сте от един тим, но ако сте близко, ръката ви се вижда. И за това... И за отваряте го бие да вижда. Отделно... Отиваме на DZ2. Значи втория трик може да бъде изпълнен с всякакъв вид такава врата. Нека колегата демонстрира където... Да. Заставате под ето това и просто скачате. Да, не го покажа от моята гледна точка, значи заставате от тук, цъкате спейсбар и така може да си лохопвате. Опа. И ако има някой пред вас и ви бие, вие можете просто така да си го джулквате. И последния трик е този буст, сега ще ви покажем. Значи трябва да имате премейт, който да застане тук, вие скачате отгоре. Само че за този трябва да смокнете мид, защото така ще ви бият много бързо. Просто смоквате мид и сега просто скачате. Дабъл смокваме мид и когато някой дойде... Да, скачаме. Просто скачаме и когато някой дойде, вие просто можете да го върнете от тук. Ще имате малко проблеми, ако играете на компетитив, защото и от тук идват, но все пак можете така да правите.